не започваме по най-добрия начин този квалификационен цикъл. Защо? Ами, изводите се правят те първо. Аз мога да говоря сега по-малко от 24 часа преди мача, че крайно разочароващо за мен е цифровото изражение от мача. Иначе, като цяло от представянето на отбора през до 70-та минута не мога да бъда недоволен. И съжалявам единствено само, че тези момчета по този начин пропускат възможността на един такъв стадион срещу отбор като Англия да почерпат максимума, да натрупат самочувствие те самите и отбора като цяло. И разочароващо е, че показваме, че може да играем добър футбол, показваме, че може да бъдем равностойни на Англия и се сриваме за 20 минути единствено и само, защото някои решават, че тактическата дисциплина не трябва да се поддържа през всичките 90 минути, а отбор като Англия да допуснеш да ти вкара 3 гола на контратака, това е престъпление към футбола, това е истина. Имаше ли доста сериозно мъмрене в съблекалната? Именно заради това не спазване на тактическата дисциплина. Аз мисля, че първо трябва да се направи всичко възможно физически, най-вече да се възстановят, защото не е страшно това, че сме загубили от Англия. Ясно и точно трябва да го отчетеме. Най-нормалното нещо беше, примерно, България да загуби от Англия. Още един път казвам, не е реален този резултат, според мене, но на базата на това, че не се изпълняват до край това, което е казано, това е разочароващо. И това може да ни попречи в следващия матч. Казахте, че някой не изпълнява до край тактическите указания. Кои са тези някои? Сега точно с тебе ще почна да ги обсъждам тези някои. Не е ли парадоксално? Вие говорите за нереален резултат, а всъщност нещо по-реално и точно от цифрите, дори в математиката няма. Сигурно, да. От тази гледна точка, да. Аз говоря като представяне от футболна гледна точка. А не е ли още по-тъжно, че не успяха да си вкарат положението? Аз и преди мача казах, че при всички положения ние ще имаме чисти 100% голови положения, трябва да ги реализираме. Втори матч поред, както и в Русия, ние играеме добре, създаваме положение и не реализираш. Ти в момента, в който създадеш 3-4 такива положения на Уембли и не ги реализираш, най-нормалното нещо е да загубиш от Англия. Добре, ако се приема за нормално това, че сме паднали от Англия, един недобър резултат срещу Черна гора на Васил Левски, тогава как ще го приемем? Катастроф. И до какво ще доведе? Ами, вижте какво, сега да мислиме и така да отговаряме на неща, които не са случили, няма смисъл. Но при всички положения, всичко друго, освен победа срещу Черна гора, ще е катастрофа за нашия футбол. А не трябва да помислим за треньора чужбин? Много се говори за това. Ами, на този етап не е време да мислим. На този етап мислиме единствено само за мача във вторник. Мисля, че това е най-правилно. Доколко тази загуба в Англия се отрази на амбициите ни за класиране на европейското? По никакъв начин няма да се отрази на амбициите ни. Още един път казвам, ако ние спечелиме с Черна гора, вратите към европейското първенство все още няма да бъдат затворени пред нас. Това е истина.